Днес ще ви покажа как правим нашите капани за ловене на рояци. Днес е 1 май и времето навън е много студено и валящо. Сега е точният момент, в който да си направите вашите капани, защото след 3-4 дена времето ще е много хубаво и всички рояци, които са в района, ще излязат да си търсят нов дом. Затова през това време, тези 3-4 дена, трябва да си направим нашите капани за рояци и да ги подготвим за пчелите, които ще дойдат. Тук са подготвени всички елементи, които ще са ви нужни, за да направите капана за рояци. Ще ви е нужен капак, дъно. Всички елементи са с размери, после ще ви ги покажа, за да може да си ги направите, ако искате по този модел. Имаме нужда от капак. Това е едната част на капака. Ще залепим още една част, която да влиза в кошера. Това е дъното. Това са челото и гърба на капана. Двете страници. Ще имаме нужда от 4 летвички. 2 от тях ще сложим на входа, защото пчелите ще прегризат фибрана. По този начин ще предпазим входа на капана и 2 летвички, върху които ще лежат рамките вътре в капана. 2 дръжки, които ще сложим отпред и отзад на капана, за да можем да го носим по-лесно, когато лезе рой в него. Това е дъното. Челото и гърба ще легнат върху дъното, докато страниците ще легнат на нивото на дъното. За да сглобим нашия капан, ще ни е нужен един вентоверт и винчета. Аз ще използвам и пяна. Тук имам една стара останала пяна. Може да използвате само пяна или само винчета. Някои ги лепят с тиксо. Тоест с цяло ваш избор как точно ще закрепите фибрана и неговите елементи. Тези 4 дървени летвички ще ги монтираме на челото и на гърба. Сега ще ви покажа как изглеждат монтирани. Това е гърба. Това е летвичката, върху която ще ляга рамката. На гърба имаме само една летвичка и тя е тази. Разстоянието от дъното до горната част на летвичката е 31 см. Това е достатъчно разстояние рамката да легне върху летвичката и отдолу да остане около сантиметър, мисля. Това е челото с сглобените летвички. Отново имаме летвичка, върху която ще лягат рамките и 2 летвички, които са отпред и отзад на челото и всъщност защитават фибрана от прегризване на пчелите. Ето така ще застанат челото и гърба върху дъното.
Тях ще ги залепим върху дъното. Така. Дъното е с размери 19 на 58,5. Сега тези летвички махаме, защото няма да ги ползваме в случая. Размерите на елементите, капака, страниците и дъното са с цялата ширина на фибрана, като са премахнати перата на фибрана. Когато премахнем перата на фибрана, размерът става 58,5. Затова тези 4 елемента, капак, 2 страници и дъно, са с цялата ширина на фибрана, като сме премахнали перата. Това е 58,5. Дъното е широко 19 см и в този размер можем да съберем 5 рамки. Страниците са същия размер 58,5 и е висока 39 см, като в тези 39 см се включва 3 см от дебелината на фибрана и разстоянието от дъното на капана до горната част е всъщност 36 см. Т.е. дълбочината на капана за рой ще е 36 см. Двете страници са с еднакъв размер. Челото и гърба са с еднакъв размер. Размерите на челото и гърба са 19 на 36. Габаритният размер на капака е 29 см на 58,5, като тук във вътрешната част ще залепим още един слой фибран, който всъщност ще влиза в капана и няма да позволява на капака да пада лесно и да се размества. Както ви казах, отделните елементи можете да ги съедините по различни начини. Може да използвате само пяна, само винчета. Аз използвам и двете, за да е малко по-здраво. Съветвам ви да си монтирате дървените летвички към гърба и челото предварително, защото после ще ви е много трудно, когато залепите страниците, да го направите, освен ако не ги лепите само, разбира се. Фибрана е с дебелина 3 см. Затова на 3 см ми е разграфено къде трябва да сложа пяна. Тъй като тази пяна се раздува, ще сложа много малко количество пяна, за да не излиза отстрани. Разбира се, ако някаква част излезе, просто ще я отрежем след като изсъхне. Тази пяна е много бързо съхнеща, само за 1-2 минутки. Така че всичко ще стане много бързо.
Добра идея е да си разграфите къде ще ви дойдат отделните елементи, защото така може да се ориентирате дали са ви подравнени хубаво страниците и гърба и челото. Даже няма нужда да слагам тиксо или нещо друго, което да държи елементите докато дръпне пяната, тъй като тя дърпа много бързо и вече е почти готова. Да, ще сложим гърба. Гърба ще дойде така. Това може да сложим пяна тук. За капаните за роеве може да използвате всякакви останали парчета от топлоизолация или ако имате остатъчен дървен материал, по-добре естествено да си направите дървен капан, защото пчелите ще предпочитат естествения дървен материал пред изкуствения фибран. Но плюса на фибрана е, че е страшно лек и може да качите кошера, капана на високи места и без проблем да го свалите, докато дървените капани са малко по-тежки. Та за капаните може да използвате всякакви остатъчни ви материали, които имате. Ето аз използвам стара монтажна пяна. Някои от парчетата фибран също са стари, останали от слагане на топлоизолация. Вътрешната дължина на капана трябва да е 49 сантиметра.
В случая маркирам къде трябва да сложа челото на капана. Притискам малко, за да не позволя на пяната да се раздуе и да измести отделните елементи. Капанът ни е почти готов. Сега ще ви покажа как ляга рамката. Остава ни да сложим тази страница и да залепим втория елемент към капака и капанът ще е абсолютно готов. Сега, докато не сте затворили последната страница, може да изчистите, ако има излишна пяна. Сега ще сложим малко винчета, за да фиксираме елементите, да стане малко по-здраво. Ако искате да го запазите лек, може да го оставите само на пяна, да не слагате винчета, или да сложите много малко винчета.
Остана ни само да завършим капака. Ето е прелката. Така, това са размерите на капака. Капака е с цялата дължина на страницата. 58,5 и е широка 29. Излиза извън капака с около сантиметър и половина-2, както и в задната част. Сега ни трябва да изрежем едно парче, което да е с тези размери 19 на 49, да го залепим за горната част на капака. Остана ни да залепим двете части на капака, ето така, и двете дръжки. Нарочно сложих малко повече пяна. После ще я изрежа, за да прилепне много добре. Докато чакаме двете части на капака да стегнат, може да сложим и дръжките. Капака на капана е готов. Ако тук оставите перцето на фибрана, ще ви стига до края. Но за мен е излишно в случая, тъй като перцето е по-тънко и има опасност да се счупи. Ето така изглежда капака. Просто залепям две части фибран. Така изглежда отвътре.
Габаритите на капана отвътре са 19 см широчина, на дължина е 49, а летвичката е на 31 см от дъното на капана. Сега можем да приготвим капана, да го заредим с рамки и да му сложим примамка и да го позиционираме на някое хубаво място в двора. Набързо само ще ви спомена, че капаните е хубаво да се слагат на високо. По принцип идеалната височина е от 3 до 5 метра, но и от 2 метра нагоре става, за да се катерите по-малко по стълби и да ви е по-лесно да го свалите, като се хване роя. Може да сложите в задната част на капана отвътре плик с тампон, върху който има няколко капки лимонена трева, и да направите няколко малки дупчици по плика, за да се изпарява много бавно лимонената трева. На дървените части, които сложихме по капана, може да сложите восък, прополис, да напръскате също с примамка. Може да си направите течна примамка, като в един пулверизатор сложите спирт, няколко милилитра лимонена трева. Примерно съотношението на половин литър спирт към лимонена трева е около 5 мл лимонена трева. Там може да капнете и прополис. Така сместа ще стане доста привлекателна за пчелите. Но внимавайте като пръскате по самия фибран, защото спиртът, ако е много силен, може да започне да го разтопява. Затова може да напръскате прелката, дървената част на прелката. Може да напръскате рамките, питите вътре, но по самия фибран не е добре да пръскате с много силен спирт. Самия фибран може да го обтриете с прясна маточина и така да замаскирате неговия мирис. Така той ще стане много привлекателен за пчелите разузнавачки и те ще доведат роя във вашия капан. Капана, входа му трябва да гледа на изток, югоизток или юг, като по обяд към 1 часа трябва да попада в сянка, за да може вътре да не е горещо и пчелите разузнавачки да го харесат. Тоест към обяд да е в сянка. Тоест по обяд капана трябва да е в сянка, но сутрин трябва да бъде огрят от слънцето. Капака на кошера може да го затиснете с някакъв тежък камък, за да... Понеже капана от фибран е много лек и като го затиснете с камък или тухла, той ще бъде по-стабилен, капака му няма да изхвърчи. По принцип не би трябвало да изхвърчи, но самия капан е доста лек и камъка ще го направи по-стабилен. Когато се хване роя в вашия капан, не бързайте да го местите, изчакайте вечерта. Всички пчели да са се прибрали. Обичайно има няколко пчели на прелката, дори вечер. Може да ги напръскате с много фин пулверизатор, с фина струя, за да се приберат.
така ще си помисля, че вали дъжд. Когато се приберат вътре, може да затворите входа с някаква гъба, дъскичка или мрежа. Много зависи кога ще преместите кошера, капана, при вашия кошер, в който ще го прехвърлите. Това има значение с какъв материал ще запушите входа отпред, за да имат пчелите въздух да дишат, тъй като когато затворите входа, те ще се развълнуват и ще започнат да образуват повече топлина и е добре да имат въздух през прелката, за да могат да дишат през времето, в което ще бъдат затворени. Най-добре е с някаква мрежа да затворите входа. Може да преместите капана същата вечер, в която затворите входа, на неговото място, там където ще е кошера, в който ще ги прехвърлите. На сутринта, важно, отваряте прелката или още вечерта, но поставете тревички, клонки пред прелката, за да разберат пчелите, че нещо се е променило и да могат да се облетят района наново. И по обяд, когато времето е топло, всички пчелички са облетели района, можете да прехвърлите капана в вашия кошер. Добре, капана вече е готов. Пожелавам ви много успех в хващането на роеве. Доста вълнуващо занимание. Сега месец май до началото на юни е най-подходящото време за хващане на роеве. Така че не губете време и си направете и ваши капани, за да изпитате от тръпката по улавянето на рой. Ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите, защото качваме доста интересни видеа, които могат да са ви само от помощ.